И здравейте хора, аз съм Валентин Фаталай и днес ще покажа как да изкарате повече пари в Екзопа България, нали? Така, значи, да изкарате повече пари, пишете F това Jobs Join Farmer и влизате в професия фермер, където може да се изкара доста пари, като чуките, нали, Sugarcane и Netherlord. Като съберете, пишете Workshop и отивате в шопа, нали, търсите където се продава Sugarcane. Ето от Netherlord, сега виждате имам 101к и няколко. Сега като продавам Netherlord, да видим колко пари ще изкарам. 8 Netherlord по 350. Сега като го продадох имам 106к, преди имах 101к, виждате. И сега имам 106к и нещо. Сега като продам шугара да видим колко имам. Ето 106к и нещо, сега да видим колко. Също така да кажа, нали, като играете за евент, има емералдни блокове, които се продават също. Един емералд блок се продава за 600 пари. И така аз имам 100к от продаването на емералди, на Sugarcane, на Netherlord. Ето сега виждате имам 109к, пък преди имах 106. Да, значи, за да видите всички професии, пишете Jobs. Иначе woodcutter, miner, фермер. Ето, влизате в фермер професията, както казах. Да ми тук пише нещо. Добре, после ще му пиша. И значи, това, надявам се, съм помогнал с нещо. Само да ви покажа това. Ето за емералди. Един емералд се продава за 600 пари. От евент много лесно се хващат емералди. И да, също така да си покажа и развитието. Това е моето развитие за сега. Фолки. Тя ми сега тук ферма, енчантинг, лагна, добре. Не бачкате, бачкате. Главите и тук се прави по-брадзо. Така. Ето и книгите. Така. Тук имам шапни спитички. Про-4 бутуши, панталонки, нагръдници, каски, про-тройки нямам. Защо тук нагръдници, панталони, бутуши, тук шап 4 мечове, шап 3 мечове, про-2 бутуши, панталони, нагръдници и каски. И тук бота в енчант, инструменти, дърво, храната и шап 2 мечове, голден епълки, диаманти, голд, емералди, тук нямам и въглища и айрон, айрон сетове. И да, виждате тук пак фулки имам. Така. Горе вече нямам никакви фулки. Тук са материали за полшинки, спинки, стрелки, киотки и там някакви други глупости. Да, хора, надявам се съм помогнал малко, нали, как да станете богати, като продавате Sugarcane, Netherlord и емералди, така може да изкарате повече пари. Така, надявам се съм помогнал, както казах.
да съм помогнал. Може да се абонирате за мен, ако искате, да харесате клипа, ако искате и да коментирате. Чао, чао!